Тој е еден од најпреведуваните бугарски писатели. Писател, романсиер, сценарист, есеист. Ѓорги Господинов е гостин во новото издание на Трилинг. Во вечерашното издание ќе видите само сегмент од интервјуто, ексклузивното интервју со него. За него ќе напишат: за солниште на времето е мокен и брилјантен роман, јасен, пречувствителен, енигматичен. Роман во кој иднината попушта како скапана греда, а минатото не доаѓа како поплава. За солниште во времето е новиот роман на кој се осврнува Ѓорги Господинов. Во романот За солниште во времето тој става акцент на минатото, но и на актуелните збиднувања. Во наредните минути само сегмент од интервјуто со Господинов, а целото интервју со него ќе имате можност да го следите во следното издание на Трилинг. Ние в момента сме в една криза, която е повсеместна криза, но тук винаги на Балканите се усеща по-силно. И това е кризата на разговора. Хората спряха да си говорят, държавите спряха да си говорят, всеки се затваря в собственото си минало, а като се затвориш в собственото си минало, ти прибираш мостовете си. Така че, моя, призив към политиците е: вижте какво прави културата и направете същото. Ниедна битка од минатото не е добиена. Тие битки само отвараат војни. Може ли при постојана конфронтација на две соседни земји да се најде заеднички јазик и да се излезе од позиција на вин-вин и во која ниту една од страните нема да се почувствува како губитник? Не, разбира се, и всъщност това, което правят литературата, хората от изкуството между тези две земи, които имате предвид, показва какво трябва да се прави. Ако политиците гледат това, което се случва в изкуството, ние отдавна ще си говорим спокойно какво се случва. В България излизат много македонски писатели, в Македония излизат български писатели. Тази вечер сме на българска вечер тук. Театрални режисьори от България поставят тук, театрални режисьори от Македония идват в София, правят се смесени изложби. В момента в културния център на България има смесена изложба българо-македонска. Ето това е начинът да говорим. Господинов, се осврнувате на минатото. Дали тоа значи дека ве плаши сегашноста и непредвидливата иднина? В миналото, човек има нужда от минало, когато настоящето е тревожно, а бъдещето още повече. И тогава единственият начин е да се върнеш назад в миналото. В този роман се опитвам да кажа, че миналото може да бъде опасно, че миналото може да бъде капан, в който, влизайки, никога да не излезем оттам. Ще го кажа просто така. Миналото е добро, когато някой лично влезе в собственото си минало, в стаята на миналото, постои малко и излезе, без да заключва вратата. Миналото става опасно, когато се опиташ да вкараш цял народ вътре в него. Когато някой политик се опита да вкара цял народ. За това е този роман. Това иска да каже най-кратко.